Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Вие сте с последното за тази кампания пред изборно студио за парламентарните избори на 4 април тази година, в което първи ни гостува заместник председателя на Движението за права и свободи и водач на Видинската листа на Движението за права и свободи, господин Станислав Анастасов. Добре дошли. Добре дошли, добре заварили. Добър вечер, господин Борисов. Добър вечер и на видинчани. Не намерихте време по време на кампанията, а използвахте последния ден. Шегувам се, разбира се. Аз ще ви представя така, както аз знам, пък вие ще ме поправите, ако някъде бъркам. И така, събеседникът ни е български политик от Движението за права и свободи, министър на околната среда и водите в кабинета на господин Орешарски, учи информатика в Техническия университет в Мюнхен до 2005 година и завършва стопанско управление в Софийския университет със степен бакалавър. Магистър е по политически менеджмент и политически политики. През 2002 година е бил мрежов и системен администратор в Минно-геоложкия университет. Между 2003 и 2005 година работи в консултиране на потребители и поддръжка към Техническия университет в Мюнхен. През 2008 година става секретар на младежката организация на ДПС, а по-късно експерт в организацията, отговаря за ресорт международна дейност. Вице-президент на младежкия либерален интернационал, а в началото на тази година, както казах в началото, е избран за заместник-председател на Движението за права и свободи. Пропуснах ли нещо? Не, напълно коректно. Нищо не сбърках. Моята биография не е толкова важна, мисля, че е по-важно какво имам да кажа листа на ДПС на видинчани. Благодаря ви се пак за... Как да не е важна, като хората трябва да знаят за какво да гласуват, трябва да са информирани хората. И така, как превеждате на хората слогана на кампанията на Движението за права и свободи, рестарт на държавността? Няма ли държавност до сега? Какво? Не, просто държавността е в най-ниската си точка след 89-та година. Затова и ДПС говори, че това са най-важните избори след 1989-та година. Именно защото институциите са в конфликт след това 10-годишно управление на ГЕРБ. Няма взаимодействие. Институциите бяха лишени, за съжаление, от авторитет. Ние за това искаме да възстановим нормалността. Първо да има диалог в политиката, нещо, което е много необходимо. Виждам това и в предизборната ни кампания във Видин. Нужен е диалог, нужен е много диалог. Аз се радвам, че някои от участниците полагат усилия да се случи този диалог, а да няма онова познато ни харесване, нехаресване, обичане, необичане. Само по този начин, само с диалог ние ще можем да възстановим авторитета и на институциите, и на държавните органи. И това, което е по-важното, ще можем да седнем заедно веднага след изборите и да изработим, ние между другото от ДПС имаме готова такава програма за ускорено икономическо развитие. Защото ако България в момента е на последно място всички класации на Европейския съюз, Видин дори и на последните класации в България, то следващото поколение не е призвано да му завещаем тези последни места. Направи впечатление в продължение на това, което говорите, по време на протестите миналото лято ДПС, председател на ДПС, господин Карадайъ, беше много категоричен. Оставка на правителството, оставка и на президент в смисъл на това, че наистина няма диалог между най-важните институции на държавата. Точно така е. Когато липсва този диалог, което вече се случва, естествено това противопоставяне е стигнало и върхова точка в момента, но плавно то се случваше през последните 10 години, тогава сметката за липсата на този диалог е плащат българския бизнес и българските граждани. Това не е редно да се случва и трябва да престане. Вие сте участвали в много разговори, правили сте много изявления по време на кампанията, предполагам и не само по време на нея. С какво програмата, на която споменахте, на Движението и за права и свободи, е по-добра за развитието на Видин, сравнявайки с чутите други програми на участниците в тези избори? Съвсем накратко ще преведа това, което ние от 5 години говорим ДПС и никой не ни чу в България, а в момента стана европейска политика.
а именно познато ни като Зеления пакт. Това, за което ние говорим. Чист въздух, чиста вода, чисти храни, водородна енергетика, дигитализация на всичко и включване на свободните активни граждани в вземането на решението, изпълнението им и контрола им. Това не са някакви утопични пориви за живот в хармония с природата. Като отиде човек в Чопране, в Димово, хората казват, ама ние тук си имаме чист въздух и чиста вода. Какво искате да ни кажете? Искаме да кажем, че тази стратегия, Зеления пакт, е стратегия за икономически растеж. И България трябва максимално да се възползва от нея. Това са 24 милиарда евро, които България трябва да инвестира основно през следващите две години. Тоест тази и до края на 2022 ние вече сме проспали 6 месеца с неготовността на правителството да подготви документи. Имаме програма, имаме ясен план какво да правим, но има една особеност, която е важна и за Видинския регион, най-вече за Видинския регион. Трябва да направим така, че тези средства да не бъдат инвестирани само в Министерство и в големи инфраструктурни проекти. Да, те са важни, но трябва да направим така, че тези средства да бъдат инвестирани в общините, защото те имат нужда от много крачки, за да бъдат готови. Трябва да бъдат инвестирани в малкия и средния бизнес, така че той да може да дръпне, защото той реално плаща заплати. Това искаме да направим от ДПС. Ще го направим, защото имаме много ясна програма, много ясен план, още от ден първи какво да правим в следващото правителство. Дадено тия 24 милиарда ли казахте? Да, 24 милиарда. 24 милиарда няма да се дадат ей така, па правете вие каквото искате с тях. А трябва да има ясна разписана програма. Да, предполагам и с съответните срокове. А това, че... Точно така. Действително в нашия регион, Видинския, имаме чиста природа, то това е следствие на разрушената икономика и разрушените предприятия. Следствие пък на което, в резултат на което, демографския срив придоби размерите на жестока катастрофа. Към 80 хиляди души живеят сега в областта. Вие познавате много добре Видинския регион. За съжаление, обикаляйки по... Какво може да помогне тази програма, която вие предлагате и за демографското възстановяване на региона? Вижте, господин Борисов, ние го видяхме още първата вълна на пандемията от COVID-19. Голяма част от хората временно се завърнаха в България. Те не са си скъсали връзката. Тези, които работят в Западна Европа, те още имат тази жива връзка с родното си населено място. Но, едно голямо но, те няма да се върнат, докато тук не им се предложат сходни условия на живот, сходно заплащане, сходна инфраструктура извън пътя. Пътя, окей, пътя ще бъде направен, той трябва да бъде направен, но има нужда от още много друга инфраструктура, която е необходима. Има нужда от високоскоростен интернет. Има нужда от, ако искате, дори едно общо стартъп пространство за млади предприемачи. Именно тази програма, с правилната програма на ДПС, може да позволи България да има един растеж от 6-7 и повече процента нагоре, така че не след 150 години, в момента с 2-3% такъв е разчета да догоним средноевропейския стандарт, а след 6-7 години ние да можем да предложим конкурентна среда на младите хора, така че те да се върнат тук. А специално за Видин, тъй като е най-изостаналия регион, това между другото му дава и най-много предимства по тези програми. Дава му най-много предимство. Отделно има и целенасочена програма. Предното правителство, първото правителство на Борисов проспа възможността да осигури тези средства. Няма да коментирам по какви причини. В момента има предвидени специално за Северозапада целенасочена инвестиция по кохезионната политика. За целта обаче ние от ДПС предлагаме веднага. Това го предложихме и при кмета господин Ценков, когато правеше среща с кандидатите. Веднага, още преди да бъде свикано първото заседание на следващото 45-то народно събрание, всички народни представители, избрани от Видинския регион, заедно с кметове, заедно с областен управител, бизнеса, гражданите, а защо не митрополита, районния мюфтия, да седнем и да направим един сговор за развитие на Видин.
една надпартийна платформа, в която ние ще можем да си очертаем приоритетите и програмата за региона и вече заедно всички на равни начала да ги налагаме и в програмата на бъдещото правителство и да ги отстояваме. Но това трябва да се случи веднага след изборите. Трябва да бъдем авангард, ако искаме наистина Видин да се развива също с по-високи темпове, отколкото България. И трябва да бъдем по-умни и по-бързи. И то в рамките на този къс срок от 2 години за усвояването на тези сериозни средства. Точно така, защото с тези средства не искам и да си представя, дори ако инвестираме само 1 милиард от тях в Видинския район с правилните проекти, какъв скок ще видим тук на инфраструктурата, на държавните органи, на общините и на условията за правене на бизнес. В потвърждение на това, което казахте, само инфраструктурните проблеми, проекти не решават проблема. Иначе пускането на моста, увеличаването 3 пъти от прогнозите трафик не донесаха нищо за види. Тировете минават, заминават, заобикалят. Е необходимо, но недостатъчно. Но недостатъчно. Да, тя е напълно необходима, трафика и в момента го има. Аз не съм експерт по пътища и няма да коментирам пътя, но има нужда и от много други работи, които трябва да се случат. Има нужда, например, индустриални зони. Окей, в момента също има индустриална зона, която е празна. Част от националната компания индустриални зони. Трябва обаче да се развържат ръцете на общините чрез законови промени. Затова ние сме избирани за народни представители да могат да кандидатстват за средства за довеждаща инфраструктура за инвеститори. Път, ток, вода. Много инвестиции именно заради това се отказват. Защо Северозападът и Видин са толкова важни за движението за права и свободи? Недоумявам лично аз и за политическите сили. Много малък брой население извън Видин, останалите 10 общини са единствените работодатели по места. Да не кажа, че нямат никакви собствени приходи освен местните данъци и такси. Дори в община Видин, общината е най-големият работодател. За съжаление. Аз го загатах, тъй като районът е изостанал, той има и най-голям потенциал за развитие. И тук най-лесно могат да се правят промени, да се правят гъвкави модели и да се изработват нови възможности за управление на общините. Демонстрирали сме го в община Димово, което наследихме между другото с около 2 милиона и половина дългове от предното ръководство, от предния кмет на ГЕРБ. Само в рамките на година сме ги стопили на около 1 милион. Общината в пъти си е съкратила разходите, така че сега има инвестиционен ресурс и за социален патронаж, и за социални услуги, но и за инвестиции, които тя сама да прави в общинската инфраструктура. Защото малкото наистина прави голяма разлика. ДПС като цяло е експерт в управлението на малки и средни населени места. Ние знаем как се прави. Ние знаем как се правят гъвкави модели, знаем как да се отървем от излишни услуги, които общината е плащала на външни концесионери. И имаме много ясна идея как да подготвим проекти за малките общини. Ги готвим, така че когато се отвори възможност проектна, те веднага да кандидатстват. Било то по програма за развитие на селските райони, било то по програма регионално развитие. Но вижте, тук е много важно правителството да се отвори към гражданите, да се отвори към общините и да позволи и на малките, и на средните да имат достъп до финансови ресурс. В предния програмен период, който ГЕРБ изпълнява проектите, за съжаление, те така измениха програмите, че този достъп да е максимално усложнен. И всичко да отива към 4 големи града. Това всъщност е голямата грешка на регионалната политика на България и трябва да се поправи. Което доведе до пропасти в регионалното развитие между отделните региони. Мнението ви, понеже подхванахте общини, откъдето да. Трябва да започне развитието и управлението на малки общини, на малки и средни общини и на малки и средни населени места. Възможно ли е, имат ли малките общини, каквито са повечето в Видинския регион, този административен капацитет и как може да им се помогне отвън? Община Макреш, община Бойница, община София.
определено... Разбирате какво ви казвам. Да, разбирам ви прекрасно, но именно там е ролята на една политическа партия, там е ролята, ако искате, и на този, който търси сговор, да помогне на общините да си споделят административния капацитет. Има няколко общини, няма да ги изреждам поименно, които в момента си споделят и юристи, и архитекти, най-вече тези, които им подготвят проектите. Да, има начин. Има и техническа помощ, която е предвидена. ДПС, между другото, има най-голямото след Националното сдружение на общините, сдружение Толерантност, което се занимава с една единствена дейност. Да подпомага общините на ДПС да си готвят проектите. Да изгражда капацитет, да предупреждава за индикативни рамки, за възможности, за проектни прозорци, кога са отворени. ДПС се занимава с това от безскромност от 2004 година, още от предприсъединителния период. И безскромно ще кажа, че ние сме партията с най-голяма експертиза как да готвим проекти за малки и средни населени места и виждате, че те се случват. А как могат да бъдат накарани, извинявайте, че ви задълбавам в това, как могат да бъдат накарани местните власти, общинските власти да си сътрудничат? Ще ви дам един пример. В миналия мандат на местната власт пътя от Белоградчик до Орешец, който преминава от община Белоградчик в община Димово, е наполовината ремонтиран, а другата половина в тази му част в община Димово не е ремонтиран. Което е абсурд. Ами, трябва да се създадат условия. Никой не може да бъде накаран в политиката на сила да направи нещо. И ако някой има намерение да го прави, няма да се получи. Не, сбърках с накарата. Да, има най-различни инструменти. Вижте, трябва да се създадат условия за диалог. Народните представители, областния управител имат изключително специфична, неразписана функция именно в тази сфера. Да създадат условия за диалог между местните власти, да поставят местните власти на равни начала и да може заедно да работят именно за такива работи, които засягат повече от една община. Защото всяка... Аз между другото твърдя, че всички кметове в момента в област Видин са доста будни, имат доста добри идеи. Имат прекрасни идеи за общините си. Имат дори иновативни подходи как да им се случат нещата. Въпросът е, че тъй като общините са малки, наистина трябва тази спойка, която ще им помогне от малките добри идеи да направят една голяма. Пример за това е туризм. Почти всяка община има някакво предимство. Видим, не мога да ги изредя колко много туристически обекти има. И за културен туризъм, и за всякакъв друг. Димово с пещерата, с рациарията, Белоградчик с скалите, Чупрене, ако искате, с хубавата природа. Само, че всички тези неща, а и Ново село също с виното, всички тези неща трябва да бъдат съчертани в общи туристически продукти, които да стават за 4, за 5 дни, за седмица. Именно тогава може да разчитаме на външни туристи, може да разчитаме, че пъти от 3 часа няма да е пречка за едни млади семейства, да си вземат децата и да прекарат една седмица в регион. Но някой трябва да направи тези карти. А мислили ли сте за въвеждането на това второто звено за управление, което липсва в, според мен, може би бъркам, областен съвет, избираем областен управител или както да се нарича там? Ами вижте, всички тези звена пострадат... За да може това да се случи, което го казвате вие. Да, всички тези звена пострадаха от загубата на авторитета на институциите, което се случи последните 10 години и мисля, че тези областни съвети за развитие, регионални съвети за развитие, които бяха по регионите за планиране на Европейския съюз, те мисля, че тотално изчезнаха като функция или се формализираха. Но преди да стигнем до там, защото аз имам поглед и върху Монтана, Братца, Плевен, Ловеч, откъдето както знаем... Северо-западния район за планиране. Да, преди да стигнем до там, хубаво е ние тук във Видин, всички, които сме натоварени с някаква отговорност, след изборите да седнем на една маса, на една кръгла маса, която всички сме равни, и да си обсъдим какви са ни нашите приоритети. Нека тогава да видим тези приоритети, как се интегрират в
региона за планиране и как се интегрира в националната програма. Аз това, което мога да гарантирам, че като заместник-председател на ДПС за видинските инициативи ще има не 4 гласа от района, а ще има цялата парламентарна група, което, както виждаме в последните проучвания, са някъде малко над 35 народни представители. Един много сериозен предпоследен въпрос, съобразявам се и с времето. Вие го споменахте, включите се в програмата за управление, чист въздух, чиста вода, чисти храни, чиста енергия, високи технологии, свободните, активни граждани, включването им в политиката. Има ли го този потенциал и какво ще доведе това? Какви резултати очаквате, ако всичко това, дай Боже, да се случи? Потенциал определено го има. Проучването на Международната агенция за възобновяема енергия, само за енергетика ще ви кажа честа, да, показва, че България е реализирала едва 4% от възможностите си за възобновяеми енергийни източници. Тук говорим за солари и за вятър. Видин, между другото, е един регион, който също имаше ТЕЦ по някаква причина, не знам каква трябва да попитаме правителство на ГЕРБ, не попадна в регионите в преход. Там има целенасочена подкрепа за тези региони. Тук мисля, че става дума точно за Видахимонова предприятие, което можеше да се възползва, за да се преструктурира, за да се преквалифицират, за да се направи нещо ново като инвестиция, но правителството на ГЕРБ, съжаление, го забрави. Не, да, смачка има... го. Уви. Има огромен потенциал, господин Борисов. Аз не искам да ползвам... Питваме се да правим така позитивна кампания с позитивни послания, но не сме използвали потенциала си. Нито за чисти храни, нито за производство на биологични продукти, които в Европа имат огромен пазар и държат много висока цена, нито за енергетиката, която ни дава тук като възможност. Но за целта, ДПС не казва, че ние сме най-добри и най-умните, ние сме най-отворените. Има граждани, има бизнес, които имат прекрасни идеи. Всички те са добре дошли да участват в изработването на политиките, в изпълнението им и в контрола им. Ние предлагаме всичко още от първа стъпка. И виждам, че има будни хора, които се включват в процесите. Ние в движение допълваме програмата си и включваме прекрасни идеи, които след това тези хора, заедно с тях, публично-частно, ще ги изпълняваме. Община Видин, между другото, е община с огромен потенциал да развива своя собствена енергетика и да има свои собствени приходи. Нещо, за което другите партии говорят, финансова децентрализация. Тя може да се случи само когато общините започнат да генерират собствени приходи и то в значителен размер. Финал на разговора ни. Защо с номер 9 в интегралната бюлетина на 4 април? Защото имаме ясна програма за ускорен икономически растеж, както за България, така и конкретно за Видин. Защото имаме най-младата листа със средна възраст 35 години, защото имаме отлично подготвени кадри в листата, които разбират възможностите на Европейския съюз, които ни предоставя да си развием региона, защото искаме да възстановим авторитета на институциите, нормалността в политиката, диалога и да рестартираме държавността. Благодаря ви за участието в този разговор и ви пожелавам успех в други ден. Благодаря и апелирам към видинчани да гласуват в неделя. Това е тяхно свещено право. Още веднъж успех и ви благодаря. Благодаря. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че пълният видеозапис на този разговор ще бъде качен в канала на Борислав Борисов в YouTube. А вие не смените канала, защото след секунди в предизборното ми студио влиза досегашният видински депутат от БСП за България, господин Филип Попов, който е водач на видинската кандидат депутатска листа на БСП за България. Купуването и продаването на гласове е престъпление.